А сега пък на музикална вълна веднага ви прехвърлям с едно видео с Цвети Радойчева, с което ще си говорим за много интересни неща, включително и за това, с което започнахме днешния ден, за предразсъдъците заради външния вид. Най-новата ти песен Let Me Be се изкачва по върховете на музикалните класации. Знам, че това е една песен родена в локдаун, така ли? А, точно така е. Най-голямото щастие и удовлетворение за един творец е да види успешен неговия проект. Както е с Let Me Be. Тя наистина е в челните места на музикалните класации, което ме прави много щастлива. Написах я през първия локдаун, тогава, когато ние творците бяхме затворени. Имах възможността да се обърна към себе си, към себепознание. Това време ми даде именно това. Музиката е моя, текста е на Красимир Аврамов, моя приятел и колега, който само за няколко дни написа толкова прекрасен текст, защото хареса музиката. Има прекрасно послание тази песен на, разбира се, английски език, който е интернационален, да бъдем себе си, Let Me Be. В този свят наистина е смелост да бъдеш себе си, в свят на фалш, на лицемерие, да бъдеш искрен, автентичен, да бъдеш такъв какъвто си, защото именно идентичността ни е дадена от Господ, тя не струва пари и е най- голямото богатство, което всеки един от нас носи. Не е ли по-лесно да сложим маската и да бъдем такива, каквито ни се иска да бъдем, така че да можем да се впишем в обществото? Не знам, мисля, че не е по-лесно. Животът е толкова кратък, буквално тук сме за няколко десетилетия и наистина бихме изживяли един много непълноценен и нещастен живот, ако искаме постоянно да търсим чуждото одобрение. Аз смятам, че човек трябва да търси одобрението от себе си на първо място и да носи отговорността за личното си щастие. А това се случва, когато знаем кои сме, когато знаем какво искаме да сътворим в този съзнателен живот и когато правим своя свободен личен избор. Предстои да те видим и на театралната сцена в една постановка, която носи името Белият гарван. Разкажи повече за тази ти изява. Постановката е изключително интересна. Тя засяга точно тази тематика, че в днешно време духовността е на заден план и че хората се стремят единствено към външни придобивки. Аз играя ролята на една съвременна кифла, която се интересува единствено и само какви дрешки да си купи, колко силикон да си сложи, за да може, както се казва, да бъде модерна като тези вървежните момичета в момента. А пък нейната душа няма никакво значение. Всъщност това е изключително плачевно в днешно време, ако мога така да кажа. И призовавам много млади хора да дойдат, за да видят какви не трябва да бъдат в днешно време, защото външните придобивки и материалните неща са много временни, а душата е тази, която остава все пак. Ти самата сблъсквала ли си се с предразсъдъци заради външния си вид? Да, и на мен ми се е случвало като всяка красива жена, но мисля, че е прекрасно, когато външния вид е в унисон с душевността, с интелигентността и с това човек да бъде на първо място човечен и добър. Защото в днешно време виждам, че хората като цяло живеят много повече през егото, а не през сърцето и душата. Аз апелирам именно да бъдем автентични и да живеем през сърцето, защото животът е кратък. Кое е нещо, което прави една жена успешна? Нейните професионални достижения или щастливото и семейство и личния живот? Една жена е успешна и реализирана, когато е щастлива, независимо какво прави. В днешно време има много, разбира се, жени, които придобиват самостоятелност, които израстват в професионална сфера. И тук е момента да кажа, че една жена е най-важното да прави това, което идва от сърцето, от душата. Както се казва, да намери свой кигай, да намери нещото, което я кара да бъде щастлива сутрин, да се събужда с ентусиазъм и усмивка, независимо от това дали е професията, независимо дали това е семейството. Еми, аз се събудих с усмивка тая сутрин, да. Точно така. Викам си, бе, много ми се спи, много обаче ли ми се работи днес? Кой знае какво ме чака? А ако се усмихна, така що по-леко ще го посрещна. Нищо, че успява щастлива жена. Щастлива, да. Така. Но има много неща. Като за разказа за това нещо, сещам за един пример за тия предразсъдъци относно външния вид. Се сещам за един пример с мен. Преди време, като ми се роди първото дете, и говорим по телефона с жена ми и тя вика, намерих момиче за Гого да го гледа. Дали, когато тя ходи на работа или някъде другаде. Вика една, много вика, шантава една такава с ярко червена коса, штръкнала нагоре. И аз викам, какво? Панкарка да ми гледа детето? Никога. Не, много става момичето. И в един момент това е външния вид, без да видиш човека. Като видях момичето и оттам нататък излъчването и всичко, това беше едно от най-милите, внимателни и прекрасни същества, което може да си представи човек. Надето се казваше. Надето беше с Гого, после мисля и с малкия. Наистина прекрасно. Така че това, което ти е в главата, панкар с штръкнала червена коса, ужас, далеч от детето ми,
един момент се оказа съвсем друго, но когато видиш излъчването на човека. В смисъл, външният вид понякога може да бъде по-различен от това, което човека излъчва. Така е, да. На мен ми хареса тази тема, която зачекна Цвети, за това кога една жена се чувства успешна. И аз съм напълно съгласна с това, което тя каза, че трябва да се чувства щастлива. Нали? Може и да е домакиня, може да е вкъщи, може да се реализира. Обаче си мисля, че съвременната жена, колкото и да е щастлива да е само домакиня, е хубаво да има удовлетворение от нещо, което прави. Това и дава вътрешно самочувствие, това и дава понякога финансова независимост, това и дава възможност да си тръгне от една връзка, когато иска. Тоест, мисля, че съвременната жена нека да си да бъде домакиня, нека да гледа децата, ама да прави нещо, което ѝ доставя радост и удоволствие. Не случайно са всички тези борби за права, за така точно. И все повече привърженици намират тези движения, да. Точно защото жената иска да бъде реализирана, да, което ще направи съответно щастлива. Аз поздравявам Цвети, ако може да живее по начина, по който говориш. Да, наистина да. Поздравявам. Да. Добре, колеги мили мои, виждаме една реклама. Малко по-късно чудните истории на Тени Голгов. Днес една много чудна история е обещала, ма повече от чудна даже история. И чакаме фицата, разбира се, на кафе малко по-късно. Субстан DJ.